Ден на отворените врати се състоя днес в армейското поделение 52-740 в Хасково. Инициативата е по повод празника на сухопътните войски, който се отбелязва на 19 ноември. Демонстрирани бяха около 10 вида стрелково въоръжение, 6-7 образци от наличната техника и няколко вида средства за защита. Армейската част, която е в състава на 31-а механизирана бригада, прави традиционно изложение на своя арсенал. И днес, въпреки лошото ноемврийско време, още в първите минути на обявените часове за визита, в казармата пристигнаха деца, ученици и възрастни. Те с интерес обикаляха масите с оръжие и снаряжение и автопарка на поделението. Посетителите имаха възможност и да проверят точността на своя мерник на наскоро изграденото стрелбище. Ден на отворените врати имаше и на армейския учебен полигон Корен край едноименното село в община Хасково. Разглобяването и сглобяването на най-масовото оръжие в българската армия, автомат Калашников, не е трудно. Особено, когато си служил в школа за запасни офицери.